Здравейте хора, сега ще направим видеото, в което ще ви показвам моите покупки от Waikiki, от Sensei. Даже не помня другите откъде са, но ще погледна. Да започваме с ето тези сандалки от Waikiki, които гледам, че са доста модерни това лято. Нищо лято свърши. 36 номера бяха намалени на 9 лева. Което е супер. Ето ги видях. Седят добре. Сладки са, между са супер удобни. Става за спортно облекло също. Бих казала, цветът е неутрален, хубав е. Общо взето ми харесва. Не съм вярвала между преди години, че ще си купя такъв тип чехли. Бабо, ето, вече си ги взех. Така, продължавам с тази чанта от Waikiki, която толкова много харесвам и толкова много искам. Нямам търпение си я нося. Беше 24,99 през рамо. Ето. Няма кой знае колко място, но за портмоне, телефон, гланц е достатъчно. Много е сладка, но нямам търпение си я нося наистина. Сега с пола, която също никога не съм мислила, че ще си купя. Така, ето тази. Това е дълга бяла пола. С подплата. Тя даже се вижда, да. Много е хубава. Материята е много приятна, лятна, лека. Пролетно също би ставало. Отново от Waikiki взех за 14,99, като това е S размер, понеже нямаше по-малък. Малко ми е голяма между талия, защото тя е еластична. Но ще я дам на шивач да ми я скъси. Ето. Много е сладка. Много ми харесва и че е бяла. Но ето, виждате колко ми е голяма. Тя първо трябва да седи така. А тя ми пада. Но ще я оправим. Ето, това е плътника. Също е много хубав. Бежев цвят. 7,99 беше, като е S. Отново последни бройки, нямаше XS. Аз де факто си взех, за да си направя този аутфит, който много ми харесва. Много ще ви покажа как изглежда. Ето. Така. Много е готин. Много ми допада. Ето и с чекличките. Е много сладък. И много дамско изглежда. Ето тази жилетка, която отново е от Waikiki и от детското. Като тя е размер 13-14 годишни и е 14,99. Ето. Много е сладка. Само да видите дължината горе-долу колко. Ето така. Леко оверсайз. Много е готина. Материята е сладка и топли. Ето това боди, което е еластично. Мисля, че го взех от Калиопе. XS 25 лева е. Седи ето по този начин. Прилепва хубаво за тялото. Не е прекалено стегнато, но извайва, което много ми харесва. Цветът отново е много хубав. По-зимен. И тази блуза, която е така. Блузата е XS 16 лева. Тя беше от Теранова. Блузката седи ето така. Оверсайз е много. Отново седи много добре. Плюс един черен кожен клин или просто черен клин по скини джинс. Също седни бутуши и кафявата чанта. Представям си аутфита. Много добре би изглеждал. Един сет от Zara. Като това е S размер. Пола. Полиестер и акрил. Тя идва с ето това горно. Същото. Ето ме. Все още се чудя дали има вид на пижама. В сайта го носиха с една бяла блуза отдолу, която ето беше с такова деколте по-затворено. Мисля, че мога да пробвам. Иначе ето така седи. Представям си го точно с
по-къси панталонки да го нося, защото е малко къса полата. Иначе е различно е, харесва ми, допада ми, много е топло. Тази блузка от H&M от намаленията. Взех я доста отдавна, сигурно преди един месец, но още е с етикета. 7 лева беше. Ето това е блузката. Тя е по-есена, между другото, става и за зимата. Става за зимата, ако си някъде на затворено. Хубава е, материята е много мека. Цвета е хубав. Е от New Yorker, тази блуза. Махнал съм етикета вече и тя е купона преди месец, но не съм я носила. XS. Мисля, че тя беше от намаленията, ще изложа, но мисля, че не беше повече от 10 лева. Ето е блузката. Мисля, че не е нужно да споменавам колко много обичам да пазарувам есенно и обичам много зимата и есента. Любимите ми сезони са. Ето така изглежда блузката. Обикновена бяла блузка с рае. Тъмносиньо. Да, ето. Нюанса. Боди за тренировка. XS. Много от New Yorker. Ето така. Не съм го слагала все още. Не знам въобще дали ще го нося, но това е бодито. Май не ми допада особено в интерес на истината. Но го взех. Няма шанс да отида да тренирам с това нещо. Преди факта, че работя в фитнеса. А и не ми е нещо много комфортно. Но тази блузка, която е от Sensei XS. Сами разбирате защо предпочитам светла част нагоре. Черното ми придава прекалено груби черти и нещо не ми допада. Аз съм светла кожа, светли очи и косата ми е рижава. Уж е светъл нюанс, в момента ми се вижда малко тъмна. Така както и да е, ето е блузката и тя е много сладка. Би трябвало да се носи нещо отдолу, поради това, че е отворена цялото на едни дупчици. Може би с бял потник или бяла тениска. Боди също би свършил работа. Това Sensei S 4,90, отново е намаленията. Ето е блузката. Много е сладичка. Много харесвам розово, много добре ми седи. И мисля, че това е единственото розово нещо, което имам в гардероба си. Купих си и панталон сет с ето тази. Горището е това. Ето го. Панталона е същия. Половината от кръчолите му е розов, половината е този уж имитация на деним. Като го дадах да ми го стеснят като дължина, защото аз съм ниска, 1,54 м и той има ето толкова, което се влачи по пода. Добре, че са шивачите общо взето, но иначе е много хубаво като комплект, особено точно с тази розова блуза смятам да го нося. Ето така и с панталона, ако можете да си го представите. Нямам търпение него да го нося. Общо взето нямам търпение да се нося всички есенни дрехи. Омръзна ми да е толкова топло. И сякаш вече ми се изчерпва желанието да се обличам лятото. Още едно нещо ми изкочи. H&M XS 9,99, отново на намаленията. Ето така. Толкова съм доволна тази година от покупките. Всяка година си купувам боклуци, хора, които не нося. Но сега много искам да се стремя към една идея по-дамско насочен стил. Стокхолм, Old Money, класик, читка, както искате така го наречете. Но аз искам нещо по-изчистено, неща, които са мултифункционални, вървят с всичко. И смятам, че тази година съм много доволна от моите лични избори за дрехи. Ето това. Да, суетър, не знам, свичър или не знам как да го кажа. Да кажем, че е свичър. Вътре е полар. Като това нещо се топли супер много. Взех го за дни, когато просто искам да съм кулшар. Така, ще го сложа върху това. Така, ето. Слагаш един черен клин. Имам един, който е вътре с вата също. Шейн го бях поръчала, много топли. И ето.
И ти е комфортно, и си колушари, всичко е наред. Може да се копче. Сега продължавам с якета. Имам няколко купени. Това кожено яке от Sensei с колан. Кога ще го сложа това яке, тъй като знаете, че при нас сезоните, в които можеш да си позволиш да носиш кожено яке, са изключително кратки. Но се надявам да му дойде времето и на него. Така, ето го якето, като аз, разбира се, предпочитам да мога да го нося от копчан. Закопчани кожени якета, особено този тип с странично закопчаване, са ми малко странни. Ето, така. Слагаме колана. Така. Ето го якенцето. Естествено изкуствена кожа, но беше много намалено и реших да го взема. XS 15,90. Просто бях влюбена като го видях. Прекрасно е. Много е хубаво, много ми харесва. Имитира букле от Sensei XXS на 15,90. Страхотно. Просто не. Якенцето е супер. И имам още едно яке, последно, което ще ви покажа. Много го търсих, много го исках и най-накрая го намерих в Sensei на някаква 65 лева или нещо такова, мисля, че с етикета. Сега ще ви покажа. Ето го. Оп. Ето го якето. Имитира кожено спух, обаче това е велур. Фалшив естествено от Sensei. XXS 60 и няколко лева беше. Нямам, махнал съм етикета. Но е невероятно хубаво. Много топли, между другото. Пуха е хубав. Леко е оверсайзд. Отново нещо, което много ми допада. Ето така. Проблемът е, че отново е със странично закопчаване. Така. Не знам дали при вас е така, обаче имам якетата, повече ми допадат. Може би когато не са закопчани. Една идея да седят като аксесуар. Така. Ето така. Якето. Лошото е, че няма качулка. Но има място да го носиш с по-дебела дреха. Макар че малко то се създава някакъв обем. Не е проблем. Не е проблем. Няма качулка, но то пък да разполага за някаква хубава шапка в същия цвят, каквато аз нямам. Най-вероятно ще си намеря. Въпреки че не съм най-големия фен на това да нося шапки зимата. Честно казано предпочитам и ми е по-лесно да си сложа качулката на якето отгоре. В случая нещо, което няма как да стане. Така, хора, оставям ви. Може да ми пишете в коментарите, да ми кажете какво искате да видите, какво ви харесва, какво не ви харесва. Много ще се радвам за обратна връзка, да ме последвате и да ми харесате клипа. Това е моето първо видео в YouTube. Имам намерение да качвам. Имам някакво желание да си правя нещо като видеовлог, съжалявам. За себе си мисля, че е хубав начин, по който да запазиш спомените си и да ги споделиш с хора, които могат да ти бъдат полезни по някакъв начин или да си бъдете взаимно полезни. Да, благодаря ви все пак, че изгледахте клипа ми и до скоро!